Здравейте, вие сте с предаването в развитие с мен Руселина Петкова. Започваме с водещата международна новина, а именно смъртта на иранския президент Ибрахим Раиси. Ултраконсервативният духовник, чийто мандат като президент на Иран бе белязан от масово въстание и все по-яростна позиция спрямо Запада, е починал след катастрофа с хеликоптер. Хеликоптерът на президентът е паднал в неделя в северо-западната част на страната. Смъртта му, както и тази на пътуващия с него министър на външните работи Хюсейн Амин Бардулах, беше потвърдена в понеделник от полуофициалната информационна агенция МЕР. Смъртта на иранския президент при катастрофа с хеликоптер нанесе шокиращ удар на ислямския режим и неговия върховен лидер Аятолах Али Хаменей. Не защото Раиси беше забележителен президент, преследващ радикалните политики, които бяха променили бъдещето на републиката. Всъщност историята несъмнено ще помни, че неговият кратък мандат е въздействал по-малко от тези на предшествениците му, като Мохамед Хатами, който преследваше по-реформаторската програма, или Хасан Рухани, центриста, който беше ключов архитект и защитник на ядреното споразумение от 2015 година. От момента, в който Раиси беше избран за президент през 2021 година и наследи Рухани, той беше смятан за неразделна част от пластовете на Хаменедей. А сега малко повече за това как реагираха пазарите. На телефона към нас се присъединява ръководителят на финансови пазари в Елана Трейдинг Димитър Георгиев. Здравейте, господин Георгиев. Здравейте, здравейте. Господин Георгиев, как реагираха пазарите веднага след като бе потвърдена новината за смъртта на иранския президент? Основният фокус на реакция на пазарите беше свързана с суровините, а именно златото и среброто, които поскъпнаха най-много. При среброто поскъпването е доста значително, а именно близо 3% за по-малко от 24 часа, откакто пазарите отвориха. При златото виждаме едно поскъпване с около 1%, което също е, меко казано, не символичен ръст. Също така виждаме и леко поскъпване на петрола и на газта. Всичко това е свързано с факта, че смъртта на тези политически лидери в Иран, а именно президента, който се смяташе за следващия наследник на Аятола Хаменейни, внася още по-голямо напрежение в и без това размирния Близък изток. Никой не може да бъде напълно сигурен и да изключи всякакви хипотези все още, и за това пазарите всъщност винаги реагират нервно. Припомняме, че по-рано преди по-малко от месец, може би, имаше дори директни обстрели между Иран и между Израел. И това всичко, когато се получава един такъв букет от неочаквани събития, внася геополитическо напрежение в Близкия изток, което води до поскъпване на суровините и на така наречените safe haven assets, като златото и среброто. За какво ще следят инвеститорите след потвърждаването на тази новина през седмицата? Със сигурност те ще следят за това, че дали ще се потвърди основната хипотеза, че това е просто един нещастен случай, в който не участват особено трети страни или, разбира се, вътрешни страни в самия Иран. Това, ако се и когато се потвърди, ще доведе до облегчаване на пазарите, вероятно до едно леко, дори може би краткосрочна корекция на възходящите трендове при златото и при среброто. Но на този етап аз мисля, че не следва да очакваме прекомерна нова реакция на пазарите, и според мен всичко се ограничава до тези движения, които до момента коментирах. Сигурни ли са доставките на петрол, или по-скоро бихме допуснали, че ще има някакъв риск при тях? На този етап аз не виждам какъвто и да е проблем, свързан с доставките на петрол, непосредствено свързан с катастрофата с хеликоптера в северен Иран.
не трябва в никакъв случай да се преекспонират проблемите и така. Това, пак казвам, в много малко вероятната хипотеза, в която евентуално се така заговори или потвърди участието на трети страни, тогава вече нашия разговор би бил съвършено различен и реакцията на пазарите би била съвършено различна, но вероятността за това е изключително малка и аз по-скоро не бих отдавал голямо значение. Така че по-скоро пазарите ще продължат да следят за основните неща, които ги вълнуват, а именно какво се случва с реалния конфликт между Израел и Хамас, какво се случва в ивицата Газа, къде отиват лихвите, къде отива инфлацията, какво се случва с президентската борба в щатите, която става все по-ожесточена и която ще има много сериозно отражение върху това в какъв свят ще живеем през следващите 4 години. Тъй като брендът и WTI паднаха до $80-83 за барел, може ли да очакваме, че там геополитическите сътресения биха върнали петрола отново на нива над $90? Поне на този етап аз не виждам как това ще се случи. Много е интересно, че конкретно при петрола всъщност движението беше най-малко след катастрофата с хеликоптера. Така че, освен ако няма някакъв нов източник на геополитическо напрежение в региона, аз мисля, че в краткосрочен план е възможно да видим подновяване на този нисходящ тренд при цената на петрола. Много ви благодаря за вашият коментар. И аз благодаря.